Wow. Sora, qui rosa il calco. Вау! Это шар. Да уж он. Вау, вау, вау. Вау, нашла 20 людей на одном боці. Ну, нафиг же ничего нашай. Косы фейми, ничего нам компадоры. Vedi? Hai quello che
Телефонен че съм нека. Той ти бъде. Ма сега, май да печава, я люблю, май да печава. Пак съм си покрал мини бъде. Ми ще трябва да ходи же той и сега ден ще ни покушам. Той ти им пойме, да ти чин че още тата. Дай. Да, казваш, ще ти сега да имай такей. Дай. Ласа. Их, лове. Телефонен че съм нека. Кто и ты бы не. Ма сега, май да печава, я люблю, май да печава. Пак съм си покрал мини бъде. Ми ще трябва да ходи же той и сега ден ще ни покушам. Той ти им пойме, да ти чин че още тата. Дай. Да, казваш, що ти сега да имай такей. Дай. Ласа. Их, лове. Can't believe it.